На прага на зимата едно семейство от Каспичан остана без дом, сигурност и спокойствие. На 11 ноември късосъединение преобръща живота на Елеонора Димитрова. От контакт, в който бил включен разклонител, пламнал огън, който бързо се разпространил в жилището. Чух, че пада нещо, помислих, че цигли падат, обаче като отворих стаята, видях, че мазилката от тавана пада, пушък имаше навсякъде и огън. Опитах се да го гася, но нямах необходимите там води, то нямаше и авария, имаше де-факто. И се обадих на пожарната и се реагираха хората, дойдоха и това е. Две от стаите са напълно изпепелени. Електрическата инсталация е изгоряла, част от тавана е паднал, вратите и прозорците са обгорели. Доброволец вече се е заел с подмяна на дограмата, друг се е отзовал за тока, но за да започне истински ремонт са нужни материали, които семейството няма възможност да осигури. В момента имам нужда от строителни материали, които могат да послужат за ремонта, който ще бъде, може би, навсякъде, целият етаж ще се оправя и най-много от това. На този етап. Вече по-нататък, когато се подредят нещата, вече се вижда, ще се проличи от какво имаме нужда, но на този етап това е най-голямата нужда. Ако има някой излишен материал, останал от ремонт, да речем, първо, искаме това да оправиме, излишни материали, ако е правил ремонт, ако са останали цемент, гипс и такива неща, гипс, картон, да речем. Това за първо време, докато по-нататък ще имаме нужда, но вече не мога да ви кажа. За в момента намерили сме пръста там, нали, обаче няма да я вземаме в момента, защото някъде да я сложиме. И това е най-вече да се оправи строителния ремонт, вече оттам насетне ще видим. В момента Елеонора и 8-годишният ѝ син живеят в единствената стая, която не е засегната от пожара. Семейството се нуждае спешно от помощ, за да възстанови дома си и да продължи нормалния си живот.